Днес ще ви разкажа за една специална мартенска среща. Във втори Б клас превърнахме обикновения учебен ден в истинска работилничка на доброто, традицията и споделеността. Заедно с родителите създадохме пространство, в което децата не просто изработваха мартеници, а учеха чрез преживяване. Мартеницата не е символ на пролетта. Тя носи послание за здраве, надежда и ново начало. В тази работилничка децата упражняваха финната си моторика, работиха в екип, споделяха идеи и се учеха на търпение и взаимопомощ. Най-ценното беше присъствието на родителите. Когато училището и семейството вървят в една посока, детето усеща сигурност, а сигурността е основата, върху която се изгражда увереността. Видях усмивки, съсредоточени погледи, малки творчески решения и много топлина. Видях как традицията оживява в детското сърце. Вярвам, че такива моменти остават дълго в сърцата на децата ни. Те помнят не само какво са научили, а как са се почувствали. Гордея се с моите ученици и с родителите, които са до тях. Заедно създадохме не просто мартеници, а спомен, доверие и вдъхновение.